И здравейте хора, аз съм Люсинов и днес ще играем хардкор, защото предния път умрях. Ако се чувам много зле, няма, защото съм си пуснал слушалката, те имат малко гаден микрофон. И съм си пуснал това да ми охлажда телефона едно хубаво. Аз гледам какво има тук. Защото така беше много шибано, много тъпо беше бейс. Опа. Часто гледам какво си. Опа, ставим това на око. Кога ще ми трябва да? В малко лайф. И това? Село! Yes! Това е идеален си. Това е идеален си просто. Мерси игра. Оу, тук ще бъде кой да пушил на майко, yes. Yes! Ай, по-късно ще и краднем. Нека... Взема едно легло. Но не бавно се значи. От чест нещо нема ли? Yes. Малко само. Yes. Майко на крила. Така. Гледам какво имам. Легло. Има две копия. Кери се случваме на първи слот. Три даже. Три копия. Ще намерим, може да направим даже купиш. Абе, то си едната стария ми е. Отворете. Има шанс. То не е. Хора вече няма почти същото себе. И мерси на Емак за бърза доставка. Буквално това ми стигна за... Родителя ми стигна буквално за 2 дена. Ай, даже няма 2 ден нещо. Много бързо. Мерси на тия боксове новите, Easy бокс, какво беше. Ще добавя се там. Така бедно, бе. Нещо друг чест. Йок. Тя главата е колкото негова лапче. Ти базики си. Гати. С много звук издава. Оп. Парасето на... Ето го. Съжалявам, Пиги. Не знаеш какво. Пигито ще живее. Сега просто вземем ламата колкото е една. И ще наберем материали, за да може да направим хубава къща. Аз мисля да е... Окей. Взема сламата. Много фит. И трябва да си намерим
нещо като планиничка или там. Тих ще съм ги проверил. Ама тия май тук не съм. Смисъл... Да. Проверил съм тук. Оп, това не съм. И блокове са хубави, ще ги трябва. Small кръшмите. Съжалявам, защото някои такива блокове да съм къща. Аз си направя от тях хубави блоки. Охо, още ли ще? Епа, ще ми трябва. И блокчелката ще ми трябва. Защото ние имаме обсидиан майче. Имаме 6 обсидиан. Това е много добре. Защото ти ще може да направим точно една маса. Тази маса може да се апгрейдваме много хубаво. Легло си имам. Тук съм взел. Тук не съм проверял. Хора, този вид е прекрасен. Няма да вижда този си. Е прекрасен. Даже направо ще взема. Добре, диамант съм. Не да стисна. Ще взема сундъка. Защото им тях. И печките направо да не занимавам аз да купам печки. Имаме лав. Ще трябва да се направим кофа. Аз нали имам желязо? Добре, ще мога да се направя кофа. Да, не става нещо, така че бих казал да, лега ми, да, спум. Това се бъркам въобще. Може да си направиш там за... И това дърво може за букшел за да се. Това са специални крипърта въдей. И може да файни аз. Добре, става нещо. Перфектно. Сега отваряме инвентор. И гледаме за... Окей. И сега гледаме за един крафтинг тейбъл. Слагаме го тук. И си правиме... Какво ми трябваше, аз забравих? Ето го! Аз... диаманти... Не, нещо тия диаманти си ги захвазвал. И си направя една купа. Си направя една купа. Аз съм глупав. Направих ти. Опа. Да, нещо си направя. Аз може да си направя. Това съм бишо. Тук много бил. Тиха се на... Дали? Защо скочих? И аз не знам. Няма нищо. И една кофа с вода. И аз отрепа. И сега малко да покопаме ресърфа диамантите. Това е най-важното дете. То буквално най-важно слагаме. Това е.
И аз я куп. И това е. Ще направим. И тук ще сложим пала. Така. Пути дърта с мене. И сега съм се липта. Турим тука, тука, тука. И започваме да запълваме. Така малко да не влиза водите. И сега просто слагаме глас. Да ти кажа, че така и като пале. Няма нищо. Сакам да взем и още. Ох, майко, как сейвна. Свършим. Не! Затова тебе да няма тако. Защото аз нямам типтъч. Да слагам и то. Да бази кажеш. Добре. Сега да се качим горе. Ще искам това по-бързо да запомня. Защото да можем. В матът те възможно. Има той много. Да, тук не е това. Така. Добре. Защото малко... тук съм отварят това инвентори, бе. О! Айде да спим. Сега. Добре, ей ги всички. Те. Те са в нас. Окей. Ще му направим торчо. Добре, имаме някакви торчо там да я направим. Това е хубаво. Няма да станем без ток. Да му се хванат молове или по-спъх. И аз ще показвам и пак от начало. Той не трябва да... Абе, момчете ли? И сега един торчик тука. Един е тук. Това тук не мога да си го запълня. Да сложим и камъци. То точно стига. Това е хубаво. И... Да, тук няма месо.
Освен, не го изкопам точно така цяло. Отгоре имаме стъкло, което ни пази. Това ще направя слабове. Ще пържа отгоре да ни пази. Това направи такива стълби. Слабове, виждам като. Не слабове, ми... Това бе. Това бе просто стълби. Камени. И дам. Много тъпо умрях. В това. Това хора. Това беше много това. Като ти тук. Друго, да. Тук е яко. Тук е яко. Мама ти. Тук има си да. Не да кажа карат да. Са много неща. Много неща. Шатура е тук. Тук. И тук сигурно ще има нещо като... Не знам, честрем или... Абе, какво знаме? Какво да направим като такова? Нас по-баш да легло. Няма нищо. И тук ако се пал някой мод, правим нещо така. Пау, само че не, знаеш какво направо. Направо да спираме както трябва, човек. Добре, така става. Тук е да сложим едно. Тук направо да ни генератора за лава, за камък. Опа. Само да, чай, че го направят куста нещо това. Тук ще купам напред, куста не. Това правим малко така. И место е тук. Сега да вземем лавата в водите. Так. Май така беше. Ами проблем. Така беше. Майко. Абе, става нещо, мисъл, не да кажеш, ако гадно. Това без изкалите. Та. И тук не знам, ще има просто нещо. Не, ще направя, ще променим малко така. Това да влезе по-навътре. Да, може да е така, не. За да има място в него.
Даже ако натура един слот е тук, не може. Не. Ще му тура такива, бе. Ако имам дърво, не имам дърво. Просто... Само да ми... така по-хубаво. Да се влиза на крал. Малко това да свърши, но няма нищо. Тук са едно да държа. И това му го направим това етаж. Това верно, част това. Малко се измори целия ден. Сам тренирал. И сега да направим една хвърста. Това слапля. Да. Тук накачи. Тук трябва да има слап. Добре. И без още. Тук да има един камън. Така. Да, и тук трябва да има едно да стъбичка. Мама. И сега трябва да щупим тия блокчета, които не ми трябва. Трябва да... трябва да го измислим с това. Да, така. В инвентар нямам нищо. Къде са ми купчета? За малко ще туря сега да мога да сложим. И дам. Да, ето тук трябва да има на бокче. Само че ще е хубаво да е слаб. И тук ще е хубаво. Направо цялото размина на това. И това сега го махаме. Тук беше да направим. Постря. Свършили са ни. Няма нищо. Така. Това не е стълбичка.
и сме резко горе. И се качваме. Но за да не паднем, трябва да го измислим. Не бе, какво падаме, също бе това, два етажа. So, yeah. Аз трябва да се спомня. И сега е така. На етаж. За да е яко. И така... Тук само да си това само. Ще го измислим и тук. И пускаме блоки и сега... Така не малко. И то това е. Блочни загинах. Да. О. Това е важно, бе. Знаеш какво? Направо направим така. Тук има такова. Мисля да ни е майк ще нападна. Е такова да не се вече. Хора, това ще бъде от днешния клип, така че абонирай се за канала, поставете лайк, искам банките, до нови срещи, бай бай и до скоро!